Здравейте хора, аз съм Марти. Днес ще играем на Dream League втори епизод. И да започваме. Тук ми излизат някакви глупости. И тук се гледам. Тук съм селил. И тук е братовчетка ми е там са замота и стаята. И ни излиза от половин час. Аз тук стоя в голямата плазма и се гледам. Football as we know it. Congratulations on becoming the owner of this. Леко ми се падна. То съзнание е вярвало. Ей той. Джанан, хубаво си, Джанан. Чакай, че аз купа нещо. Добре, Наски. Добре. Не знам. Вземи ми нещо. Купи ми киткат. Я ми го дай. Шоколада. Стигай, че докато дойдеш. И да почваме така. Мисля, че ми е добре отбор за сега, но аз опано ви отивам. Кака? Хора, сега ще загубим, гледайте нашата загуба. Те си имат повече хубави, те имат по-хубави играчи от нашите. Хора, аз отдавна не съм играл в Dream League, тъй че не ме винете. Айде, чекай аз. Рапси! Безплатен игра. Ну, ща да сияе. И када ни ми вкара добрата екаш. Не, ви ма предизвиквате вече. Сега вече ако не викам ти за някой... Скарах это. Хора, не мога да я центрирам хубаво. Удар.
Добре, разбрах. Забой напред. Ту. Спечелих червен. Йеее! Аз тя къси пащите ги знам. Това да вкарват у мен не ме интересува. Чакай, тук горе го преместя. Това е стига, бе. Баци! Айде, не го текни, кръвда му текни. Ще съм по-добре, че ще изиграя. Аз съм се скача. Хамилтон. Питон. Хамилтон, питон. Хамилтон, питон. Хамилтон, питон. Хамилтон. Туран. Левандовски изучава кютни вземаниери, умности. Това се играл в Реал Мадрид. Туран. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Чутепените. Оф, мързим се. Добре, сега само се оправя отбора и ще приключа клипа. Ко? Добре. Да. Нали знаеш, че ще снимам клип? И хората тук ще приключвам клипа. Аз бях Марти, надявам се да ви е харесал и чао!